но това младеж няма. Ние почна да се обичава ти да си кефат на клоуна. Имаше едно друго момиченце, колкото тях, то не може да се отпусне. Беше много, правеше да му спираше тъпизъм на дивана. Искаше да си ходи даже. Не, човек беше погрижил много добре. Имаше страхотна торта, подаръци на децата. Имаше кетеринг, беше поръчено разни много българия, испански много посетики имаше. Имаше няколко снобарски майки, грозни, облечени, много направени, много с такива обувки, фолк. И имаше две-три приятелки, нейни по-свестни, такива много симпатични жени. И това беше. Фолкер. А то беше всъщност само Фолкер, един татко бяха мъжете. Аз имам снимки! Не. Имам снимки в интернет.